Здравейте, хора! И днес ще ви науча как да използвате тогъл в Geometry Dash. Не съм изобщо сигурна дали така се произнася, но пак тук си имаме едно готово направено ниво. Значи първо, нека да го пробваме. Да, тук виждаме, че тази част просто е невъзможна и точно за това ще ни трябва и тогъл. Значи тук ще дадем група на това тук. И сега ще използваме нашия тогъл. Например, ще го сложим ето тук. И да, ето го менюто, което ще ни излезе. Така, значи тук имаме група ID, т.е. ID на групата в нашия случай е пара. Имаме Activate Group. Можем да го използваме и после. Touch Target и Spawn Target. Сега ще видите как това ще проработи. Видяхте как просто изчезна нашето нещо. Ако искаме да изглежда така по-готино, да го кажем, да го накараме, да използваме и Touch Target. Но как ще разберем кога ще трябва да го натиснем? Тоест, кога би трябвало да го направим? Затова, например, ще сложим тук на сърчице. Така и видяхте. Така работи, но ако искаме и после отново да се появи нашата любима стена, просто можем да сложим още един тук. Пак първа група, но този път Activate Group. Пак ще му сложим един touch. Сега да видим как ще проработи. Видяхте, че пак се появи. Да, то това е каквото трябва да се използва. Това с мулти-таргета е същото. Тоест и да спам таргет. Така, искам сега малко да поговорим, защото преди няколко дни просто Geometry Dash 2.2 дойде при нас. Най-сетно от толкова дълго време чакане. И така, ако не сте се абонирали за канала още, абонирайте се, харесвайте видеята за още Geometry Dash съдържание. И така да сещам се, че преди доста време бях качил едно видео с първото ми ниво, но за жалост го бях загубил и не е много сигурно дали ще бъде качено, защото ще трябва да го направя отново, но очаквайте скоро трейлърът за нивото Back on Track Version 3. Чао! До следващия път!